Здравей! Аз съм Иван Калев и днес ще си говорим за слушане и говорене. Ще си говорим за говорене. Смятай. Случвало ли ти се да кажеш нещо на някой или на група от хора и да усетиш, че нещо май не са те разбрали добре? 100% ти се е случвало. То на всеки се е случвало. А искаш да разбереш защо? Къде е проблема? В тях? В теб? По средата? Ами ето това нещо можеш да разбереш на магически огледала. Какво казваш, какво се възприема и какво ти се връща обратно. Така че вече знаеш, магически огледала 6, сайта. Внимание, внимание! Практическото обучение магически огледала ще се проведе на 3 и 4 февруари 2024.